Започва войната. Те са фейк. Ирина май не ме харесва. Вещица. Спри да се възползваш от килограмите си, от състоянието си, от каквото иде. До края ще я смачкам. Просто байгън вече от твоята злост, бе, Габи. Мразя те, направо не мога да гледам. Посяваш ми как се правиш на толкова умно, постоянно мъкни, не ме напрягай. Нещо ще се случи на тази церемония. Ергенът. Сряда и четвъртък, 21 часа, BTV.